Здравейте! Намирам се в шоурума на Илуминарте Интерни и съм тук, за да ви покажа един уникален продукт. Ето тази стъклена система на Fabian. Това е един продукт, който аз харесвам изключително много, защото позволява различни индивидуални решения. Това е система, съставена от тези стъклени модули, които могат да бъдат подредени в различна форма и размер, според мястото и обекта, с който разполагаме. Благодарение на лесния монтаж с тези проволки могат да бъдат направени различни конфигурации. Също така, този красив елемент може да бъде и осветително тяло, като се добавят осветители в основата, която може да бъде и в различни финиши. Има още много продукти, които бих искала да ви покажа и ще го направя в следващото видео.